Бизнес на море. Хотел Интернационал. Най-големият конферентен център в хотелски комплекс. Организирайте вашия семинар, конференция или тимбилдинг в 10 нови зали с над 1400 места. Бална зала, ресторанти, в 5-звезден хотел, барове, казино, спа-център и инфинити басейн на плажа на Златни пясъци през цялата година. Интернационал. Всичко на едно място.